Аз много обичам София, защото съм родена тук, в центъра на София. Майка ми е родена тук, тук е минало детството ми и харесвам този град. Но бих била по-доволна и по-щастлива, ако изглежда още по-добре и още по-добре. Има много забележки, просто трябва много да изброявам. Ето, например, тази градинка, в която сме в момента, неокосена тревата, грозно боклуци навсякъде, найлонови турбички. И това е центъра на София все пак. Много неща има. Много неща. Плочките, на които стъпваш и ти пръска кал отдолу и те напръсква целия. Никога не можеш да ходиш и да гледаш напред. Трябва да гледаш непрекъснато в земята, защото можеш да настъпиш или лайно, или плочка, или кал, или да си навехнеш кръка. Просто е много страшно. Но все пак съм оптимист голям. Защото се надявам един красив, млад, образован, умен и добър човек да стане кмет на този град и неговото име е Мартин Заимов. Всеки ден си казвам по 1000 пъти, това въобще не е европейска столица, но смятам, че може да стане, но не само с приказки и с обещания, а с нещо реално, което ще видим, което да направи новия кмет и ние, всички софиянци. Един човек като Мартин може да ни убеди, да ни обедини, което е много важно, защото просто защото е готин, защото знам, че хората ще му повярват и заедно с него ще направим нещо по-хубаво за града. Това не са просто думи, това действително е така. Можем и ние да помогнем, но е важно кой ни обединява и за мен това е Мартин.